you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open, why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, you did. To give me all your love is all I ever ask. Cause what you told me to understand. И Хаско взема така специално място в сърцето ми. Сигурно нямаше да постигна това, което успях в годините, ако не бях започнал с един прекрасен отбор под ръководството на Сашо Костов тук в Хаско. Какво да ви кажа за книгата? На мен ми хареса, първо да ви кажа. Но това не е само книга. Първо, тая книга не е написана, за да издигне Наско Сираков на някакъв пиедестал. Тази книга, да, освен тези 5% художествена измислица, тя е 95% истина. Много лъжи, много пошлост съм прочел за себе си и за семейството ми през дълъг период от време, 20, 25, 30 години. И затова реших с тази книга хората, които я прочитат, да разберат и да опознаят наистина Наско Сираков. Това не са неща само от мене. В тази книга, в създаването на тази книга, стоят спомените и виждането през очите на над 70-80 човека на Наско Сираков. На хора, с които съм израснал от ранна детска възраст и на приятелите ми до този момент. Така че много от случките, много от историите са през техните очи. Но още един път казвам, това наистина е роман, книга, който е прочете да опознае моята същност и това, което съм аз в действителност. Не това, което пише в медиите и в жълтите вестници. Искам да благодаря на кмета на Хаско, господин Иванов, който така ме посрещна по възможно най-добрия начин, който ни създаде тия прекрасни условия тук. Един човек, който мисля, че е направил и прави изключително много за този град, за което още един път му благодаря. Искам да го успокоя, че на 99% Хаскол ще има лиценз за А-група, доколкото зависи от мене. Мисля, че моята дума се чува. Така че успехи на града и на отбора като цяло в следващата година. Искам да я кажа, че оная максима, че хората рано или късно, къде от любов, къде от носталгия, се връщат там, откъдето са тръгнали в живота. Ето, едно от доказателствата. Сираков е след нас. И представя онова, което е минало в живота му. Аз бях много впечатлен, тъй като ние с него много рядко се виждаме. С Станимир Стоилов по-често се виждаме. Когато преди малко в кабинета ми стана дума за лиценза и той каза, бе, как може да се съмнявате дали ще има лиценз Хаско, след като Наско Сираков е в управителния съвет? Което беше впечатляващо. И аз мисля, че това, което се случи, нали, за недаване, за тюнинг, това се беше чисто технически момент, защото в крайна сметка трябваше да се види ние имаме ли желание да бъдем част от тази група или нямаме желание. И мисля, че тук в момента го доказваме. Това, което правим в града, това, което се направи като документация, което се внесе, и ще има резултати. Друг е въпроса, дали ще можем да издържиме. Защото всички викат, давайте да дадем, а в момента, в който трябва да се дава, никой го няма. Това е един от основните проблеми на спорта в Хасково. Защото всеки иска да има успехи, всеки иска да се върви напред, но когато се заговори, че успехите идват и с финансиране, защото то е част от това, не може. Трудно е, много трудно. И затова вие сте част от гражданството, трябва да имате предвид да се коментира утре, да се помогне.
А що се отнася до книгата, аз не съм я чел, но като цяло, все пак моите години са повече от тези на Сираков, съм проследил неговия жизнен път като футболист, като професионалист, защото си го спомням как играеше горе в отбора на Хасково, беше крило, ако ми се лъжа. Да, и още тогава впечатляваше със своите качества и много от нас, макар и млади хора, си говорихме, че това момче рано или късно ще замине на някъде. Така и стана. А когато човек може и иска професионално да се доказва, той трябва да бъде там, където му дават тази възможност. Този в голям отбор, с големи възможности. И нещата станаха. Че ако Хасково си намери един благодетел като Кирил Домощиев или като Гриша Ганчев, може да, да го очаква изключително светло бъдеще. Но истината е, че първо е хубаво, че има други отбори, които правят първенството на България интересно. Но не го казвам като лескар, казвам го като ръководител в момента на българския футбол. Много по-хубаво е, ако и Левски и ЦСКА са силни. За българския футбол като цяло. И другото, което е лично мое мнение, че успехите на Лудогорец не ги омаловажавам по никакъв начин, но ако Левски и ЦСКА са силни, много трудно, много по-трудно ще бъде на Литекс, на Лудогорец, на Ботев Пловдив, на който и да е провинциален отбор, да постигне тия успехи, които постигнаха те последните 4 години. Те ги постигнаха на базата на това, че Левски и ЦСКА са слаби. Слаби са, защото ги управляват изключително слабо. Това е истината. Едно предприятие, каквото и да е, един проект, какъвто и да е проект, когато се управлява лошо и слабо, то не се получава. Това е във всяка една сфера на живота. И колко години ние трябва да чакаме и да видим, че нещо трябва да се промени. Аз мисля, че на привържениците и на... Говоря и за Левски, и за ЦСКА, аз не говоря само за Левски. Защото и с ЦСКА се получава абсолютно също. Видяхте сега с този провал на емисията акции. Докато тези хора са начало на двата клуба, успехи не очаквайте. Това е един барелев на Света Богородица, който трябва да се сложи. Ете, винаги ми изненадваш приятно, като дойда тук. Не има. Пожелавам му здраве и много благодаря. И закрива. И когато му стане нещо за Хасково, предполагам, че няма да е много често, но когато му стане, да отвори тази бутилка вино с монумента на Света Богородица, да отпия една глътка, да си спомни, пък ако е свършено, да ви се дам друг. Много ти благодаря. Да. Много ти благодаря. И тук малко рекламни материали, за да му напомня Хасково, защото, вижте, големите спортисти са много заети и малко трудно и рядко идват в родните места или там, където са тръгнали, но като дойдат се запомнят. Това е важно.